Проведехме разговори с Министерството и ще открехна само ако вратата там се работи много усилено за базата. На всички ви е ясно, че един плувен басейн не може да се самоиздържа от дейността, за която е предназначен. Става въпрос за обучение на плуване, водна топка и скокове. Това е немислимо. Без сериозната намеса в държавата няма как да се случи. Знаете, особено в зимните месеци, това отопление, тези неща, просто няма как. Или трябва да направят кубовете една карта за дете да струва по 4-500 лева, когато ще дадат има човека да плува, които имат възможност. Нали, това е малко като параграф 22 се получава, но това е действителността. Имаме разбиране от страна на всички държавни институции, че е необходимо това и надявам се най-скоро време да изразваме. Може би на времето, когато са правени басейни, вие знаете, аз поне съм състоятел на Слави. Закрити басейни на Слави го бетонираха, направиха площадка. Дълги години открития беше, се ползваше от New Image за киноиндустрия и за нещо друго. Тогава се стоеше, може би, по друг начин, без такива енергийни ефективности, без смисъл за икономии. И сега старите съоръжения при новите пазарни условия почти невъзможно. Даже голямата болка, която е комплекс червено знаме, там може да се окаже, че е по-целесообразно да се разруши изцяло и да се направи отново, отколкото да се възстановява. Но понеже аз не съм специалист, нито инженер, нито конструктор, но така първоначалните индикации на там сочат. И може би трябва да се мисли за някаква по-комплексна изграждане и басейн с определени зали, за да може и други видове спортове да ползват, да си разпределят разходите, да има някакви там спа, фитнес и други, които да генерират допълнителни приходи, за да може да се подпомага издръжката на басейна. Но тази тема не сме оставили и си работиме, но просто в момента няма нищо конкретно и не искам, нали, да пърлям така фърбърби без покрити във въздух. Много усилено се работи. Имаме разбиране, надявам се, че ще в скоро време в САПИ ще имам нещо положително за българското плуване, защото то не е само плуване. Плуване вънна топка, вие знаете, скачачите се готвят на вънка, ние нямаме куба, където да се готвят през зимните месеци, така че нещата от тази страна не са на време. Въпреки, че има да се.